Така, влог, не знам кой е подред. Искам да тествам таймкод системата на Atomos от Racine One. Сега тук виждате аудиочантата ми, която всъщност се захранва от таймкод бокчето. Ето тук отгоре. Ето тук самото бокче. Така, за да може да фокусира. Той изпраща сигнала, таймкод сигнала до нашия рекордър Sound2633. Други две такива бокчета съм поставил на тази камера, която тук държа с ръка. Тя изпраща, самото бокче изпраща аудиосигнал, който се записва в видеото и последствие в DaVinci Resolve го конвертираме в таймкод. Другата камера, ето тук долу, също има такова боксче с кабелче, се вкарва в входа за микрофон. Не знам дали се вижда. И така, по този начин синхронизираме двете камери и аудиорекордера. Сега, това, което аз направих днес, е да си поръчам още 3 такива бокчета. Защо още 3? Тъй като в момента имам само 3. Едно за аудиорекордера, 2 за камерите и ако трябва да добавя трета камера или втори аудиорекордер, реално аз нямам тази възможност, тъй като нямам допълнителни таймкод бокчета. Сега много лесно и бързо се синхронизира с таймкод в DaVinci Resolve. Не, че не може да синхронизирам записа по аудио, но по някой път е доста трудно да се синхронизира по аудио, но пак казвам, че не че е трудно или невъзможно, но някой път се случва да ни прави въртели, както се казва на български, и да не успеем да направим синхронизацията. Затова си поръчах още 3 бокчета. Сега хубавото е, че ми направиха отстъпка от Dynafos, като всъщност отстъпката, която ми направиха, излиза на 500 лева бокчето, т.е. 1500 лева, плюс 3 такива кабелчета, които са за 3,5 мм жак и едно кабелче, което да е от нашия аудиорекордър към малкото бокче. Сега, това е общо на цена от 2000 лева, продажната му цена е около 2300-2400, намалиха ми хората малко от цената, така че съм доволен. И така, в какви случаи мога да използвам тези допълнителни 3 бокса? Едно, че като резерва, ако нещо се случи с тези, да мога да ги ползвам останалите 3. Второ, ако се наложи да си включа втория рекордър, MixPray 3 на Sound Device отново, което всъщност ми позволява да имам 3 допълнителни канала към тези, които са вече 6 в Sound Device 633. Т.е. общо 9 канала. Също така мога да включа и допълнително една или 2 камери, в зависимост от нуждите, които имам. Днеска говорих с един познат, Росен Павлов мисля, че беше, който снима, записва аудио всъщност за различни продукции и каза, че са снимали някакво кулинарно предаване с общо 4 камери, което в моя случай с 3 таймкод бокчета няма как да се случи. Пак казвам, едно задължително трябва да имаме на нашия аудиорекордър. Второ и трето на нашите 2 камери Sony Alpha 7S III и съответно, ако имаме още 2 камери, съответно ни трябват и още 2 таймкод бокчета. Сега искам да кажа и нещо друго относно Smart Slate, или това е така клапа, филмова клапа, която е с вграден таймкод. Тези клапи са много хубави, но цената им е доста висока, към 2000 лева, така че за в момента нямам нужда от нещо подобно. Най-малкото, че видеопродукциите, които заснемам, се ограничават до заснемането на влоговете ми и съответно аз имам такава клапа, която е без таймкод. Ако реша, мога да я ползвам нея, но в началото я ползвах като я купих и последствие просто спрях да я ползвам.
Така, затова всъщност сега тествам и таймкода, да видим дали синхронизацията ще е окей. Аз съм правил и други опити с подобен вид синхронизации. По принцип работи без никакви проблеми, но за да съм 100% сигурен, трябва да го ползвам редовно, за да знам колко е reliable, т.е. колко е надежно и така. Сега защо всъщност продължих да купувам бокчета на Atomos от Racing One, защото всъщност вече имам 3 такива бокчета и много лесно и бързо мога да добавя още бройки към тях, вместо да сменям системата, тъй като кабелите, които са нужни, те са специфични, обикновено са около 100 и няколко лева един брой кабел. Така че аз вече имам някаква набавена колекция от кабели и не мисля да сменям системата заради това. Иначе има и на Tentacle Syncs, на Ambient Recording има различни системи за таймкод. Денеки, дори и Deity имат собствена таймкод система. И така, 6 минутки по-набързо тази вечер, но пак казвам, очаквам утре да получа още 3 бокчета. И така, това е от мен за сега. Благодаря много, че гледахте. Гледайте ме отново скоро. Мерси и чао!